изгаря лъжата, свободата е рана, платена е цената. Свободата е знаме, развято в сърцата има свобода. Здравейте, уважаеми слушатели на аудиосериите, които възнамерявам да започна и в които смятам да говоря за актуални въпроси, свързани с християнството в съвременната култура и политическа реалност. В настоящия исторически момент нуждата на вярващите да имат правилна идентичност в Христос е огромна. Християните с правилна идентичност влизат в конфликт със света с отварянето на очите си за истината на Господното учение, и това е самата истина, ние трябва да сме наясно с нея. Мирът с Бога няма нищо общо с мирното съглашение със света, а с приемането и следването на истината на Божието Слово. Всяка истинска проява на Христовото учение води до реално и практично контракултурно действие, и затова днес искам да говорим съвсем за кратко за това какво представлява контракултурното християнство, поне да хвърлим малко мисли в тая посока. Днес сякаш повече от всякога е настъпило време, в което църквата на Бога трябва да се отправи смело срещу течението на реката от безбожие и антихристиянски послания, завладели съвременното общество. На практика това означава, че ние като вярващи хора имаме дълг да се преборим с страховете си и да говорим смело истината, дори ако за това си действие ще трябва да понесем конкретни неблагоприятни последици. Когато кръстът на Исус стане нашата отправна светогледна точка, неминуемо ще се превърнем в хора, действащи контракултурно чрез ежедневен бунт срещу злото, докато в същото време, на практика, безкомпромисно изявяваме Божието добро. Днес, когато говорим истината, можем да бъдем обвинени в употреба на реч на омразата поради простия факт, че истината има способността да обижда някого. Любовта на Бога, водеща към вяра единствено в жертвата на Божия Син Исус Христос, може да изглежда в очите на хората като антисемитизъм, хомофобия или религиозен фанатизъм, осъждащ свободните обществени порядки. Това не е чудно, защото изследвайки историята ще видим, че доминиращата сила, стояща зад ограничението на правото на свобода на словото чрез законодателство в областта на правата на човека, са били нациите, управлявани от хора, които се противят на истината. Днес большинството от тези хора, тези управници, носят в себе си идеите на ционизма, но за това ще говорим по-нататък в някои от следващите предавания. За сега бих искал само да завърша с това, че за нас, които се наричаме с името на Божия Син, трябва да е ясно, че ни очакват две напълно реални следствия от вярата ни. Първо, заради Христос ще бъдем намразени от всички народи. Второ, в най-грандиозния конфликт между Божия агнец и врага на душите ни, пак заради Христос, ние сме обречени да бъдем победители, защото това заявява Библията, а Божието Слово никога не лъже. Свободата е огън, изгаря лъжата. Свободата е рана, платена е цената. Свободата е знаме, развято в сърцата има свобода.